И здравейте, приятели, в моя канал, където днес в това видео ще направим, още сега казвам, ще правим гейминг маратон, хора, с 99 нощи в гората с този Елен, така че да влизаме, когато вляза ще се върна. И ето ни, хора, в... Там е слънце, тук е тъмно, бе! В 99 нощи нещо ми показва тук. Chop, Terest и Place Wood Fire. Трябва да намеря нещо за някакви пръчки, за да запалим. Опан. Тук има зайчета. Сега да ги намеря. Али, колко е тъмно. Къде ги намеря тия неща, бе, бро? Аз тук си имам зайчета. Ето го, вторите. Това ли трябва да щупя? Не, мисля, че ето тия по-тънките дървета, хора, така ли? Откъде се, бе? Да. Откъде се? И колко? Ето го, хора, ден едно. Аз съм ден две. Взехме ли? Как да ги взема? Хора, как да ги взема? Взех ли ги? Да. Ти само 4 от 5. Да те попитам откъде са тя тавра. Къде се? 4 от 5 хора ще трябва да щупа ето това дърво, хора, и ще сме готови. Откъде се това тавра? Отдолу, къде са? Сега, хора, взимаме тука. Имаме едно последно парче, сме готови. Нещо сме на спринт. Сега това как да го сложиме? Моля. Как да го сложим? Това ще трябва да го сложим. Така е. Какво трябва да се направя? Добра. Подливо, хора. Нещо. Много бото. Брат, защо ми трябва тия неща, бе? Къде да ги сложа? За пръв път игра. Трябва да добиям сайт. Чета ли, бе? Та игра, бе. Трябва да убием зайчета. Как трябва да убием? О, не, хора. О, не. Само един кръв, бе. Yes, убих го. И аз убих му. О, не. Хора, идвам тук. О, не. Дали Елена, хора, ще дойде? Хора, тук никога няма да ме намери. Защо е това? Никога няма да ме намери. Брат, какво да се прави това тъпо нещо? Не, хора, и брат ми играе играта, но... Мале, какви са тия звуци, бе, брат? Още... О, не, уби брат ми. О, аз още не съм го видял. Знаеш колко е страшен? Хайде, играем двамата. Двете искаш, да се свършим, искаш. После. Какво ти направям? Ето, стана ден. Стана ден, хората. Оле, на мен почти е тъмно. Имаме си къща!
Хора, не мога. Хора, ще изгледам туториал как се играе това 99 нощи. И хора, и ще се върна след малко. Къде си? Трябва да се намеря. Скачам. Ела тук, където пише 0... Не, ела тук, където пише най-накрая 05, ела. Ела тук, където накрая пише 05. Там? Не, дай. Само никой да не дойде. Чакам. То не хора. Сега влизаме в играта. И двамата. То на мен ми зареч хора, когато се върна. Ето го Николас хора. Сега това, което видя хора, изчакай ти, отиди в друго дърво. Отиди в друго дърво. Тук. Църква хора и това. Що не ми дава? 2. Дървото пак е при мен. 3. Сега тези дървета Аз как таки се имам? трябва да ги сложа ето тук. Но не знам как. Ето. Ето е. Сега имаме тук. Купуваме такова. То ни дава пари. Да. Чакай, тук ни да си направим Maps, една карта. Картата хора ще я... тук ще я... тук я направих. Така. Да, сега отиваме за... Още дърва хора. Защото ще... Я върт, нали? Да. Да, харесвам тук. Трябва така. Го взема това дърво, бе. Не, прави много такива и той се счупва. Нещо ми дава да взема това нещо. Да го взема, бе. Хайде, бе! Да, взема това. Идемо хора. Какво? Трябват ни 20 дърва. Брат, прави като мен, виж. Аз съм глупав и не знам. Ти отиди и нацепи дърва. Аз цепнем сега. И ще мрам. Иди и нацепи дърва. Виж ме. Каква? Хвърли ли дърва вътре? Да. Брайан, 8 или 9 или 10. имаме 6 дърва. Не. Тия 6 дърва може да си построим само инструмент, ето такова. Значи, не. Един бошен, значи построяваме си това хора. Тук са някакви клонки се. Хора, това нещо ще го сложим. Шкафа ще го сложим. Не. Става тъмно. В къщата, ела в къщата. Къде е тази къща, бе? Чакай, къде беше? Ела. Къде си? Не е тако. Витевко и пъшвам тебе към бате. Не е тук, брат. Изчезна. Аз бях гледал, брат, той изчезна. Ще намерим къщата. Не, аз ще цепа дърва. Що? Ще цепа дърва през нощта. Само се надявам да не ме издебнат някъде. Трябва да си направим легло, хора. Леглото, хора е супер. Къде си? Важно. Къде си? Ето те. Цепи дърва и слага ето там. Цепи много дърва и слага ето тук, чули.
колко имаме? Добре, дай, цепи много дърва. Взимай и слагай там, чули? Добре. Ти цепи, аз имам чули. Бро. И суши още бе. Колко дърва имаме? 3. Браво, трябват ни... Само вижте, не, след мене, че аз цепвам дърва. Добре, един-две няма ли да се чуе. Колко дърва имаме? Окей, 4. Ела тук при мен, аз имам чакай. много. Ден-две сме хора. Още, майко, хора, трябват ни още 15 дървета. Слагай. Има едно информацията. Семи клонките. Е, тия малките семи. Аз ги взимам ето тези. Семи малките клонки. А те стават. Слагам. Къв то, бе? Къв сти, бе? Не, факт. Бъни! О, хора, аз ще трепа... Опа, ще трябва трепа зайчета ли, бе? Брат, защо? Ще трябва да... Не, ти отивай за дърваша. Аз убих едно. Ето. Взимаме и отиваме ето при този. Когато падне. Какво да гуд да вземем брадва, която е силна, да вземем... Моята е много силна. Да вземем фенерче или плик. Моето братва е Значи съжема много силна. фенерче. Как? Ето. О, брат, какво е това фенерче, брат? Той ни осветлява цели. Откъде си? Значи, ето... Откъде си? Какво е... Някакво синьо нещо, вау. Откъде го се? Аз искам. Фенерче. Откъде го се? Просто трепи едно зайче и вземи едно бело от него. Сега да видим къде е базата ни. Брат. Тя неща изобщо... Колко дървета имаме вече? Още хора много малко. Още малко. Още 9. Това разимаме едно е трудно. Ще видя... Сега трепа едно зайче, ще видя да... Не, остави го на мен, остави го! Не, това му... Ние може да ядем от зайчетата, но трябва да ги изпече. Къде е огъня? Ти нали запали един огън? Не, толкова ни дърва. Тук има някакви клони. Да, клоните. Вземи клони. Трябва ни клони. И така хора ще си опечеме храната. Тя свършва. Трябва хора да насъбе. Ето тук. Така, фъргаме ги. Тук натрупваме ги, чули. Аз убих косика, как да го вземам? Значи взимаме... Ето взех и ти не сега. Отивам да го печа. Не, взимаме... Бягай! Спринт! Фенерче! Къде си? Свети към него, свети към него. Ето, той се плаши от светлината, той затова не крае фенерчето. Той се плаши от светлината. Хора, надявам се да ви хареса това видео с 99 нощи. Утре, хора, по това време, не по това време, в 11 няколко хора, очаквайте отново да направим втора част на това, на
втора част на 99 нощи в гората и това беше от мен. Започвам! И чао!